Здравейте, мили майки и татковци! Добър вечер! Аз съм доктор Найденова, специалист по хранение и диететика. И тази вечер ще си поговоря с вас за правилното хранене в детска възраст и за това, кои са най-важните принципи, които трябва да имаме предвид като родители, когато възпитаваме навиците на хранене на нашите деца. И как, като възпитаваме в тях такива навици, да им помогнем да се научат да се хранят по-правилно и навън, извън дома. Днескашната ни среща ще мине в две части. В първата част ще ви запозная с основните принципи, на които трябва да се подчинява правилното хранене при децата, и ще ви дам някои съвети относно това как по-лесно да ги научите да се хранят правилно и извън вкъщи. А във втората част ще отговоря на някои от зададените преди това от вас въпроси. Напомням ви, че имате възможност да зададете вашите въпроси и да поискате също така да дискутираме от екрана на Дечко.бг и други теми, свързани с растежа и развитието на децата. Чакваме вашите въпроси. И така, да се върнем на правилното хранене в детска възраст. То е от ключово значение за всяко дете. Мисля, че всеки един родител е съгласен с това. Както недостига, така и излишъка на хранителни вещества в детска възраст се отразяват както на физическото, така и на умственото развитие на децата ни. Отразяват се съществено и на техния растеж. Все пак това е много специфичен период от живота. И все пак, кои са най-важните принципи на правилното хранене, които да имате в предвид в тази толкова важна възраст? Нека да поговорим за тези принципи. Като един от най-важните принципи бих посочила режима на хранене в тази възраст. Под режим на хранене разбирайте това колко пъти детето се храни на ден и съответно през какви интервали от време то се храни. Режима на хранене зависи до голяма степен от възрастта на детето. При едно малко бебе режима на хранене, всички знаят, е начесто, през 3-4 часа. При вече по-порасналите деца, съответно храненията като бройка намаляват и са през по-голям интервал от време. Обикновено режима на хранене не представлява проблем за децата, които ходят на детско заведение, тъй като те задължително имат запуска, обяд в детската градина или в детската ясла и винаги почти имат следобедна закуска и една малка подкрепителна закуска преди обед между закуската и обяда. Проблем с режима на хранене обикновено настъпва тогава, когато детето тръгне на училище. Не толкова на детско заведение, колкото на училище, тъй като много често тогава не остава време за пълноценната и толкова важна сутрешна закуска. Поради простата причина, че детето бърза сутрин, особено ако е първа смяна, не му остава кога да хапне вкъщи преди да тръгне на училище. И често пъти тази закуска бива заменена с нещо не толкова пълноценно и не толкова подходящо. Много често детето даже бива оставено само да си купи от училищната лавка или от близкото магазинче нещо за хапване. При по-големите ученици режима на хранене е още по-проблемен, ако мога така да се изразя. Само си представлете следната ситуация. Един петокласник, който е първа смяна, трябва да тръгне доста рано за училище, тъй като първият му час започва в 7:30 сутринта. Има 6 или 7 часа. Той свършва училище около 1:15. И докато се прибере при топлия обяд, който го чака евентуално вкъщи, става 2 часа. Ако същия този петокласник е нямал сутринта време преди училище и да закуси вкъщи и е заменил и тази сутрешна закуска, която по принцип би трябвало да хапне с нещо не до там пълноценно, в някои от междучасията, разбирате какъв сериозен може да бъде проблема с режима на хранене и с пълноценното правилно хранене още в тази възраст. Това изобщо не е подходящ режим за едно растящо дете, мисля, че ще се съгласите. Искам да подчертая отново от екрана на Дечко.бг колко е важна пълноценната сутрешна закуска за всяко едно растящо дете. Разбира се, и за нас възрастните, но за децата от особено голямо значение. Така че моят призив към вас е, ако искате децата ви да имат навика да се хранят правилно и навън, да ги приучвате, да им създавате съзнателно и настойчиво навика да закусват сутрин. По възможност тази закуска би трябвало да се случва вкъщи, по възможност детето е добре да хапне преди да излезе някъде от вкъщи. Какво обаче означава една правилна закуска, една пълноценна, една здравословна закуска за нашите деца?
това е закуска, която задължително би трябвало да включва няколко основни компонента. Би трябвало да включва задължително суров плод или суров зеленчук. Това би могло да бъде, разбира се, и фреш, чаша фреш към сутрешната закуска. Задължително добре би било, ако включва някакъв млечен продукт в сутрешната закуска, било мляко, било айран, било сирене или кашкавал. Може, разбира се, под формата на сандвич да е този млечен продукт предложен, сандвич с сирене или кашкавал и някакъв зеленчук. А би могло да бъде, разбира се, и любимата на толкова много деца, зърнена закуска с мляко, кисело или прясно и, разбира се, към тях добавен някакъв плод. Ето това означава една пълноценна закуска. Тя би могла наистина много по-често да включва и някакъв сандвич с добавен към него плод, зеленчук, чаша млеко. Разбира се, макаронени изделия също, те са традиционни за нашата кухня. Защо не и те да бъдат включвани по-често като една пълноценна сутрешна закуска? Другия важен момент с режима на хранене, това е така вредния навик на някои мълчугани непрекъснато да похапват между основните хранения. По нещичко, обикновено това са различните сладки, тестени варианти, бисквитки, солетки, бомбонки и така нататък. Ако вашето детенце от този тип деца, които искат непрекъснато по нещо да похапват, ако то е гладно дете, усещате, че по-рано огладнява, бихте могли да му предложите между обяда и вечерята или между закуската и обяда нещо по-леко. Примерно плод, зеленчук, някакъв малък сандвич, примерно с сирене и зеленчук или само някакъв млечен продукт. Тоест да предложите нещо, което хем е полезно, хем няма да му убие апетита за по-късното хранене, за пълноценното хранене. Или просто помислете дали не е по-добре да нахраните маника малко по-рано с нещо полезно, вместо да му залъгвате апетита с бисквитка, солетка или нещо друго. Втория важен момент, когато говорим за правилно хранене при децата, това е баланса по отношение на храната. Най-добре е детето да изяжда толкова храна, отколкото има нужда на практика. И при здравите дечица, тези, които са физически активни, които са подвижни деца, най-правилно би било да се ръководим на първо място от апетита на детето. Защото здравото дете, което е подвижно дете, то ще изяжда толкова, отколкото има нужда. Това правило обаче важи само в тези случаи, когато на детето се предлага разнообразна, полезна и пълноценна храна. Много често това е домашно приготвената храна. Ако предложа на един изгладнял и уморен от игри навънка маник, след като се прибере в къщи шоколад или чипс, бъдете сигурни, че той ще издее шоколада и чипса. Даже може да издее по-големи количества, колкото има нужда. Но на практика с изядените количества надали ще се набави всички вещества, които са необходими за здравето и за растежа. Друго би било, ако обяда на детето, същото това дете, включва една порция зеленчукова супа или една малка шопска салата, малък омлет с яйце и сирене или някакво друго готвено ястие, филийка хляб към това и накрая за десерт порция сладолед или пък парче шоколад. Ако наистина това включва обяда, детето ще сме му нахранили хем правилно, хем апетита му ще е задоволен с една балансирана и пълноценна порция храна. Не искам да ме разбирате неправилно. Това, което казвам до тук, далеч не означава, че задължително за да нахраним правилно нашите деца, ние трябва по цял ден да стоим в кухнята и само да готвим и да готвим. Не, далеч не е необходимо това нещо. И темата на днешната лекция е точно тази, че можем да нахраним правилно децата си и навън. Правилното хранене е съвсем постижимо и навън, извън дома. Следващото правило, когато става въпрос за правилно хранене при децата, аз съм го нарекла правилото «Дай ми 5», като имам предвид, дай ми 5 порции плодове и зеленчук на ден. 5 порции, макар и малки порции, плодове и зеленчуци се препоръчва всяко дете да приема ежедневно. Като казвам порции, горе-долу обема на порцията на една детска порция е колкото шепата на детето. Няма нужда да изяжда, примерно, 2 огромни ябълки, и примерно 3 големи моркова на ден, за да приеме достатъчно плодове и зеленчуци. Колкото обема на шепичката на детето, толкова би трябвало да бъде и порцията, плод или зеленчук. Не мисля, че е чак толкова трудно и ако
ви дам 2-3 примера, предполагам, че и вие ще се убедите да дадете 5 порции плодове и зеленчуци на ден. Ако към сутрешната закуска, сандвича на детето, добавим примерно едно измито морковче, ето ни едната порция зеленчук. Ако към обедното ястие имаме примерно една зеленчукова супа или пък имаме някаква малка порция салата, ето ни още една порция зеленчуци. По същия начин на вечеря, а двете порции плодове, които са важни за здравето на детето, бихме могли да предложим под формата на една междинна закуска. Примерно, излезли сме на разходка с нашият маник и той обладнява между закуската и обяда. Нищо по-лесно от това да му предложите един банан, взет предварително от къщи или пък купен от улицата даже, на толкова много места продават плодове, или пък да му обелите две мандарини и да му ги предложите като междинна закуска преди обед, а защо не и след обед. Разбира се, към тях бихме могли да предложим и чаша мляко, или пък един айрян, ако искате, и по този начин да се получи една много пълноценна, много полезна междинна закуска. Едновременно с това детето ще е изпълнило правилото дай ми 5 порции здраве. Зеленчуците биха могли да са и под формата на сушени зеленчуци, на зеленчуци на скара и така нататък. И мисля, че никак не е трудно, когато се храним навън с децата си в заведение, в ресторант, в пицария и така нататък, също да осигурим една от тези порции зеленчуци, примерно към пицата, нищо не ни пречи да си хапнем и малко зеленчукова салата, или пък към кюфтето, или пък пилещото шишче на скара, да има една гарнитура от малко задушени зеленчуци, или пък няколко тиквички на скара, или една малка порция, пак казвам, шопска салата, нещо, което повечето деца харесват. Другото важно правило, когато говорим за правилно хранене при децата, това е разнообразието. Стремете се ежедневно децата ви да получават колкото се може по-разнообразна храна. И не забравяйте, че колкото и да е здравословна някоя храна, ако само тя се яде, това ще доведе както до безапетите, така и до недостиг на някои важни вещества, тъй като няма храна, която да съдържа абсолютно всичко полезно. Така че наистина няма нищо полезно или правилно всеки ден детето да яде пица или фурнети, или чипси, или солети, или каквото и да било друго. Разнообразявайте, тъй като то има нужда от всичко. Много важно правило е също така по-често да предлагаме на децата си храна, която е минимално обработена и по възможност храна, която почти не съдържа или съдържа по-малко ета. Консерванти, оцветители, подсладители и всички други добавки в храните, които, разбира се, в индустриално произведените храни са много повече, отколкото в една домашно приготвена храна. Разбира се, най-добре е храната да е по-често домашно приготвена, да е топла, поне едно или две от основните хранения за деня да бъдат такава храна. Разбира се, не е фатално обаче, ако вашето дете не обича супа или не обича яхния, няма нищо страшно в това, ако то си хапва все пак разнообразна храна. Мисля, че ние възрастните имаме претенции, не всеки от нас също обича всичко. Така че нека да бъдем толерантни и към вкуса, и към предпочитанията на нашите деца. И последното правило, което искам да обсъдя тук с вас, това е правилото за десертите. Много често родителите си мислят, че двете думи правилно хранене и десерти не могат да бъдат, те са несъвместими тези две неща. На практика това не е така. И десерт не е мръсна дума. Така че аз казвам следното. Позволявайте на децата си десерти, не ги забранявайте. Но нека десертите да бъдат в количество наистина за десерт, а не за основни ястия, не за наяждане. Не ги забранявайте, но също така не толерирайте децата си да започват храненето с нещо сладко. Защото много често, когато детето е гладно и започне да се храни с нещо сладко, то общо взето сладкото с него започва и с него приключва обяда или вечерята. Общо взето апетит за някаква друга храна, готвена или пък салата, не му остава. Така че, ако не искате да започнете и да приключите с десертите, не ги предлагайте като начало на обяда или на вечерята. Позволете ги, разрешете ги, изберете ги заедно с детето, когато сте навън да хапвате в някакво заведение. Но нека да ги изберете наистина за десерт, след като той е изял
полезните си зеленчуци, полезното си ястие. И така, след всичките тези съвети, които ви дадох по отношение на правилното хранене, най-важните неща, които касаят правилното хранене при децата, какво можем да направим, за да се храни детето правилно и навън? Бих ви посъветвала, ако хапвате навън с детето, например цялото семейство сте излезли, да не разчитате на това, че детето ще избере да се храни здравословно, ако в семейството нямате традиции по принцип да го правите и на семейната трапеза. Имайте предвид, че много важен е вашия пример, когато става въпрос за избора на детето на правилни храни, когато се храни навън. Ако вие се храните правилно, ако вие избирате подходящите храни и напитки, детето също има голям шанс да има подобно поведение, тъй като той е идеален имитатор. А ментора на детето, това са най-често неговите родители, по-големите му братя и сестри. То копира вашето поведение. Така че, ако вие, влизайки в заведение, си поръчате кока-кола, не дейте да разчита, че детето ще се поръча айран или вода. То също ще иска от газираната напитка. Ако вие си поръчате пържени картофки с майонеза или с кетчуп, също не е резонно да очаквате, че детето ще се поръча зелена салата или пък някакво готвено ястие. Изцяло копират на тази малка възраст децата. Вече като тинейджери наистина може да имат едно свое собствено мнение, което да е много по-различно от вашето. Добър подход, който бих ви препоръчала, за да ви спести много неприятности, много тръшкане на, така, на обществено място в заведение, което е много неприятно за повечето родители. Добър подход би било, ако предварително, като ще планирате да излизате с детето на заведение, някъде навън да хапнете, обсъдите с него още вкъщи какво е добре да се поръчате в заведението. Имам предвид да поставите някакви рамки на храните, на ястията, които детето може да си избере от менюто в съответното заведение. Така детето хем ще има подготовка, то ще е подготвено какво може да избира, хем ще има и толкова важния за тази възраст, детската възраст, толкова важната за тази възраст възможност да си избере сред храните, сред ястията, които съответно са приети в семейния съвет, са подходящи. Например, ако отидете в пицария и имате, още преди да сте седнали в заведението, очаквания, че малкият човек ще направи сцена и ще иска, примерно, да яде само сладолет и да пие само кола, или пък само пържени картофи и някаква газирана напитка, бихте могли да обясните предварително вкъщи още, че детето има право да си поръча първо някаква салата. Че цялото семейство първо ще яде салата и детето може да бъде наградено с това то да избере салатата за всички. След това всички ще хапнат пица или спагети и най-накрая, който иска, би могъл да си избере десерт. Колко много възможности ще има при този вариант детето, хем ще има възможности да избира, това ще му помогне и да се почувства по-добре. Разбира се, отново искам да ви подчертая, че тази схема ще проработи само, ако нещата се случват по същия начин и в същата последователност у дома. И ако основните принципи на правилно хранене не са чужди на детето, а то многократно, то ежедневно се среща с тях в домашната среда. Тогава не би трябвало да има проблеми детето да се нахрани правилно и навън, извън вкъщи. Това, което е най-важно да знаете според мен е, че ако искате едно дете да се храни правилно навън, то трябва да усвоява тези правилни навици на хранене вкъщи. А това става още от най-ранно детство, като детето имитира най-близките. Майката, бащата, братята, сестрите. Имайте го в предвид, тези от вас, които имат съвсем малки деца, не е късно да започнете да залагате началото на обучението по хранене на вашето дете още от сега. Сега искам да премина към няколко въпроса, към втората част от нашата среща. Подбрала съм ви два въпроса, които смятам, че отразяват
най-честите притеснения на родителите по отношение на храненето на децата им извън дома. По отношение на това, че децата извън дома не винаги се хранят правилно. Меги ми е писала, тя е майка на третокласник. Меги пише: у дома се стремим да се храним здравословно, но ме притеснява това, че когато е на училище, всички други деца обикновено ядат. Всички други деца около сина ми обикновено ядат вафли, чипс, снакс и други. Притеснявам се, че синът ми започва да иска да му ги купувам редовно. Здравейте, Меги! Разбирам вашите притеснения. И това колко сте инвестирали да научите детето на правилно хранене. Изведнъж то тръгва на училище и навиците му започват да се променят. Не толкова навиците, колкото неговите желания и предпочитания. Искам да ви успокоя, че тази промяна в предпочитанията е характерна за всички деца, които тръгват на училище. Децата в тази възраст са социални същества. Те имат нужда да се чувстват част от едно цяло и не обичат да бъдат различни. Не обичат да бъдат черните овци, които са по-различни от всички останали. Така че лично аз смятам, че е съвсем нормално, ако и вашето дете не иска да е по-различно от другите, включително и по отношение на хранителния си избор в училище. Подчертавам в училище. Ако вашето дете желая в училище да хапне някои от тези храни, няма нищо страшно, при условие, че сутрин, обед или вечер, то приема здравословните храни, които вие му приготвяте. То се храни правилно вкъщи. Хапва зеленчуци, хапва готвена храна, хапва плодове и млечни храни. Не мисля, че имате основания за някакви сериозни притеснения. Ако храненето му, в основните му хранения, ако са правилни, това, че от време на време хапва като междинна закуска и нещо не чак толкова здравословно, не е опасно за здравето на децата. Не, даже бих казала, че до някъде може би даже ще им помогне да бъдат по-устойчиви. Така че спокойно, стремете се той да получава пълноценни храни, но правилно хранене вкъщи, а пък това, че от време на време хапва навън не чак толкова полезна храна, наистина не е толкова страшно. Следващия въпрос е от Ива. Ива е майка на две деца, не е написала на каква възраст са децата. Ива се притеснява, това е много чест проблем, че бабата и дядото и често водят децата да ги черпят в, няма да цитирам имена на заведения, заведения за бързо хранене, като по този начин ги награждават за хубавите оценки и за доброто поведение, за това, че са били послушни. Награждават и с почерпка в различни такива заведения за бързо хранене. Здравейте, Ива, страхотна тема повдигате за намесата на бабите и дядовците във възпитанието на децата и за това как се отразява всъщност, храненето на поколенията преди нас върху храненето и на днешните деца. Бих казала, че във вашия случай, ако наистина бабата и дядото използват почерпката в такива заведения за хранене като награда, наистина би трябвало на първо място да поговорите сериозно с бабите и дядовците и да си изясните позицията, да я уеднаквите вашата позиция по отношение на това какво бихте искали децата да консумират на такива места, извън вкъщи. Бихте могли, най-вероятно ще намерите някакъв компромис, така че и децата да се чувстват наградени, и бабата и дядото да се чувстват доволни, и въпреки това децата да се хранят правилно и навън. Мисля, че не е чак толкова трудно да бъдат изпълнени някои от основните правила, които коментирахме по-рано в рамките на лекцията в първата част по отношение на правилното хранене. Тоест, няма нищо лошо да се почерпят и навън, бабата и дядото да се почерпят внучетата. Защо обаче почерпката да не включва и някои полезни неща, като примерно мляко, като примерно зеленчукова компонента към сандвичите, към хамбургерите, примерно, и така нататък. Или пък един плодово млечен шейк. Няма нищо лошо в това. Въпрос на компромис и на договорка помежду ви. Желая ви успех в договарянето.
с бабите и дядовците. Това беше от мен за тази вечер. Надявам се, че съм ви помогнала да се ориентирате в отношение на правилното хранене на децата и да съм ви развенчала мита, че правилно се хранят децата само на които майките и бащите постоянно обгрижват храненето и чието майки са по цял ден в кухнята. Далеч не е толкова трудно да нахраним децата правилно и навън и да ги научим на това. Желая ви много здрави деца и до нови срещи! Приятна вечер!